conocían el arma. Magesa. Muchacha, estoy. No. Estoy vestido en el piso, es un micro, ya son bajes. Bajes. Igual que se ha acostado. No. Chaque, igual que se ha acostado. Por eso hay más tan fuerte afuera, no te digas, más que te vienen a espiar, así tienen que ser. Pero yo tanto estoy pensando en topo. O, bateri que tem brano. E na certa zamina, tri. Eu não pago da vez. Que? Não é? Mas não é moi, que eu não sei. Se tiver um bote nas asfetis, eu já sei lá. Me prendo, tu que eu comprei? Da prendo? Eu não sou asfetis, sim. Eu tô nem sendo asfetis, mãe. Mi sta a poate că zăbăi în vijere. Necă. Și așa ne apăm o scătire. Mi-a și că zăbăi în vijere. E că ta mi este tăcat trepire. За секунду стопка. Макарони. Как построят теки след това? Спомнеш ли си? Я приближи. Ей, виж до работа. Искаш ли и ти да работиш в моето шоу? Ти Ето това ще е страница. Чакай сега, тук какво стана? Стои се. Това е на половината? Ага. Е, какво дава на другата половина? Чакай сега. Кит, време да си ходим. Освен да спрят се малките хора, Кит, не позволявай на малките хора да те спрат. Не са да си му колко са големи. Чакай. Добре, момче, хайде. Ти ще се къде си видя скоро вас. Много чуваш. Момче. Идете с Калин там, бам. Те приближи ли го? Къпиш ли така? Да, приближи ли го ти? Аз вече съм един на милион. Ще спечеля много пари и ще спечеля... Айде ще говори. Чакай да видим тук какво става. Чакай ще го пусне ти. Стойте те. Лека нощ, аз. Я на половина тук. Това е много работа. Дай чертът тук на половина. Ме не мога да гледам как става. Как? Мърда спираш да путаш. Ай, че ще... Той е доста развълнуван. Губе, губеки. Този дан театър губе е на бял кон, но ще отвее кит за винаги от моя живот. Кит наистина е дълън. Може бъде да разгъна. Може би е създаден за нещо по-добро от това да разнася товари. Наистина е това. Кит, не стига. То се снима, не стоите. Никога не съм те виждал да се предаваш с повече. Да? Ще си върна това, момче. И стига да ти изтощаваш тъй тя лампа да тегли много. Но две части остана. Ще си тъпем. О, как ще го изненадам. А? Гаси га, да, си. А угаси ли, що си? Скачай от лек, колко си. Да знаеш, две частички остана. Ще отидем. Тук да отиде някакъв харесвам ти. Ей, момче! Нищо няма да си ги пусаш, знаеш кой е. Извидаме след две минути! Там нещо става ти, момче. Хайде, зареждай! Приготви самолета! Ние с Кит имаме да ходим на много места. Чака ни и доста работа. Не мога да сбере на тениците. Добре, бабо! Ето ти ги буташ едно след друго. Всеки момент! Ей, го тук върли нещо. Минаваш на черти, който е минал. Ей, хората за това си плащат.